Здравейте, дами и господа! Николай Ангелов от Пловдив с пореден коментар относно обстановката, която се развива в последните дни и часове. Това, което искам да наблегна е да се фокусирам на първо. Убийства в България, охрани от НСО за Кирчо, Корчо, Капитан Америка Ристю и гоблина генерал Атанас Атанасов. Много събития се случват в момента. Българи уличени, обвинени в шпионаж в полза на Русия в Великобритания. И нито едно от тия събития не съществуват във вакуум. Всичко това е свързано. Посред бял ден, също като в 90-те години, вече имаме убийства в България. И до сега слушах коментара на писателя Добри Божилов, който направи така според мен доста добър анализ, добре оцели горе-долу откъде идва това убийство. ЦРУ уби Алексей Петров. И за това става въпрос. Значи, вчера ни цъфна новината, нали, как Кирчо и Корчо, коалицията на войната са почувствали нещо застрашение от ала-бала там някакви си руски заплахи, нещо си от руски източници, служби, чужди държави, не знам там какви си ги нареждат и ние е такива. От НСО отказали коментар. Много съмнителни и много притеснителни неща стават и искам да акцентирам, че ситуацията е много тревожна. Всички тия събития, българите в Великобритания, които се оказва, че били арестувани още в февруари месец и ние научаваме чак сега. Вече половин година след като са задържани в затвора, ние научаваме чак сега. Не ли е интересно това? Първо на първо и то пак в Великобритания. Като апропо искам да вметна тук случая с Скрипалите, ако си спомняте. Британците са изключително подли и така опитни в извършването на такива провокации, на такива кьорфишеци хибридни, като с отравянето с Скрипалите и новичоците там. Както знаете, преди години бяха дигнали някаква истерия, че били отровили там с новичок нещо руснаците там, Скрипалите. И много неща от цялата тази история ни бяха състоятелни и най-вече главният въпрос, който аз не знам как никой журналист не го е задал до сега. Какво по дяволите се случи с Скрипалите? Нали са оцеляха, нали са живи уж, според великобританците, но вече няма ни вест, ни кост от тях от години. Не ли е интересно това? И на никой не се запитва, никой не се интересува, нали оцеляха нещо. Според така както твърдат британците, били ги нещо прибрали там в някаква програма за защита на свидетели, ама много съмнителна работа. Трябва да приемеш на вяра думите на най-големите буклуци, може би по-големи буклуци от американците, великобританците ими и нашите така изконни исторически врагове. Най-големите всъщност, след Османската империя, може би, са великобританците. Повечни славянофоби, българофоби, русофоби изроди. Трябва да им се довериш на тях за тия глупости с Скрипалите, с новичоците. Това беше естествено пълна хибридна операция, пълно фалшименто, пълна операция фалшив флаг, който просто имаше за цел отново да демонизира Русия, да налей вода в мелницата на цялата тази антируска пропаганда и хибридна операция по подготвяне на населението, на обработка на съзнанието за подготвящата война срещу Русия, която водят вече от 2 години. Те от по-рано ден, но тогава още преди да влезне в активната фаза, те обработваха психически с нон-стоп общо взето от 2010 нагоре с някаква безумна антируска пропаганда и демонизации. Точно с тази цел да подготвят психологическата почва и обработка върху населението, за да оправдаят това, което правят сега с тази провокация в Украина и с тази война. Затова беше цялата тази истерия. Много интересни събития се случват. Искат да събарят паметника на Съветската армия в София. Отново поредното разделителна провокация, операция. Точно. Буквално тая евроатлантическа папа ще се
опитва буквално да провокира и да атакува българския народ по всевъзможни направления и начини. Тая американска окупационна власт. Вижте какво става. Понеже знаят, че, както обясни много добре, препоръчвам клипа на писателя Добри Божилов, който много добре обяснява как ЦРУ и американците знаят, че поради така ред причини, русофилските ни настроения, исторически връзки с Русия, ние сме най-слабото, най-малко така русофобското звено в Източна Европа. И поради тази причина вече затягат мощно хватката. Убиват и политици, общественици, играчи, олигарси български. И то с цел нали, най-вероятно предупреждение, сплашване. И това се случва точно ден след като Кирчо Кокорчо, гоблена генерал Атанасов и капитан Америка Ристе поискали охрана от НСО. Това се случва точно ден. И на другия ден имаме убийство посред бял ден, по-късно. Нали, малко някакси много съмнително така изглеждат нещата, много съмнително. Всеки да си вади какви си иска заключения, но всичко това е свързано. Българите от половин година държани в Великобритания затвор. И чак сега научаваме. Били руски шпиони и то Букука, Христо Грозев, агента на британското разузнаване, той ги бил изпял, сега научавам. Той ги бил наклепал нещо. Шофьор в болница, някаква служителка в там някаква фармацевтична фирма, доколкото знам, въобще някакви ги изкараха някакви руски шпиони, представители си. И поредната провокация забъркват. С адресат Великобритания. И всичко това се случва точно в контекста на Трета световна война. Не искам никой да се залъгва, не искам никой да си прави илюзии. Намираме се в Трета световна война. Не го казвам това, за да се правя на интересен, да се правя на пророк на апокалипса и да шашкам хората. Това е реалността. В момента се намираме точно буквално в 1939 година. С тенденции да влезем в 1940 и нагоре вече. За това става въпрос и това се случва и реално. И американската паплач колониална се опитва по всякакъв начин да на превърни в следващия фронт. Вече виждате на километри от българските Черномория, на 100 км вече, което е нищо от българското Черноморие, вече спират кораби руснаците за инспекции, предупредителни изстрели и ситуацията ескалира и се приближава към нас. И това е абсолютно точно, планомерно, умишлено, подготвено, както съм обяснявал в предишните видеа, откакто започна специалната военна операция. Предупреждавам, че ние сме следващия фронт, следващия фланг, след като падне Украйна. И да, това е. За това става въпрос. Реално е истина и за целите, естествено, за целите на конфронтацията ни срещу Русия и спускането на новата желязна завеса, вече се въвеждат крупни фашистски мерки. Убийства посред бял ден от американските посолства. Ще има мощна цензура, забрана за партии. Вчера гледам, в Германия се опитват да забранят AfD, алтернатива за Германия. И там някакъв квич, някакви аневризми получават относно AfD, германския еквивалент на Възраждане, която е втората по големина вече партия и набира все повече и все повече скорост, опозиционна партия, и вече съвсем открито в европейската демокрация, в двигателя на Европа, Германия, съвсем открито вече са призовава за забраната й. Да, призовават за забраната на AfD, втората по големина опозиционна партия, по същия начин, по който се случи в демократичната Украйна, после в демократичната Молдова, там също забраниха партия под претекст, че били нещо проруски, алабала, не знам си какво. Излезнаха стотици хиляди молдовци там да протестират на антиправителствен протест срещу тяхната американска паплач, която е инсталирана из цяла Източна Европа.
излезнаха на протести и естествено американската малумна, бавно развиваща пропаганда ги представи това, като видите ли някакви проруски протести, били платени, не знам си какво, как може да платиш на стотици хиляди хора. Колко малумен трябва да се оговярваш на това, бе? Това са хора, които искрено ми е писнало тия изроди, кукумявки, инсталирани изкуствено американци, които теглят народите си към унищожение. Нали? Обикновеният човек вече осъзнава за какво става въпрос, че сте американски помярски колониални предателски изроди, като Кирчо, Корчо, Тагаревци, които теглят целите си народи към унищожение, както бандеровската малумна киевска хунта прави сега в Украина. И стотици хиляди вече украинци млади мъже платиха цената за тия техни олигофрени глупости. И сега същата тази фашистска сган, евроатлантическа, вече открито говори за забрана на партии, бе. Политически партии, и това в Германия, в 21 век, 2023 година искат да забранят втората по големина опозиционна партия. Те вече открито призовават за разправяне и закриване на всяка опозиция. И това се случва. В България също, в САЩ също, с Тръмп обвинения, също обвинения. Сега чета за Тръмп до 25 август имал срок да се предаде доброволно или ще да го арестуват. Пълен фашизъм, пълна щуротия. Това е нереално вече, което се случва. Аз не мога да го повярвам. Открито да говорим и то по някакъв гнусен, извратен начин го представят това като нещо хубаво, демократично. Да забраняваш партии, защото били лоши. И тия хора, изроди евроатлантически промити, дегенерати от тайки и планктони, те не могат да се осъзнаят, че са превърнали в недоклани фашисти. Аз затова използвам този термин недоклан фашист, недоклан атлантически фашист, защото е на 100% верен, що се отнася до такива хора, които с един някакъв блеснал поглед ти говорят и съвсем спокойно ти говорят буквално като обладани, като зомбирани, като членове на някакъв култ, че говорят и разсъждават в насока как това да забраняваш партии, които представляват народни интереси, е нещо нормално, хубаво, защото били лоши и това било нещо демократично. Демокрацията ще да спечели по този начин, като отнемаш правото на изразяване на глас и на воля на стотици хиляди, на милиони хора от собствения ти народ. И тия фашистчета не могат да се осъзнават, евроатлантически дегенерирали. И това е страшното при тях, това е опасното, че не могат да се осъзнаят просто за какво става въпрос, в какво са превърнали. И същевременно обвиняват другите, че били лошите, че били фашисти. И това е от другата гнусна на цялата хибридна операция и война. Че точно цялата им пропагандна хибридна тактика на евроатлантическата информационна война е крадеца вика дръжте крадеца. За това става въпрос. Проекция, обвиняват другия опозицията точно в това, ама в такива детайли обвиняват и прехвърлят това на враговете си, на опонентите си, с цел един вид те да се откъснат, да се абсолвират от всичко това, което правят. Във всичко, в което не обвиняват, те са виновни. Те самите са виновни и го проектират върху нас. Това е цялата хибридна пропагандна тактика на евроатлантическата психопатска станистка сган. Та нещата стават много сериозни. Фашизма настъпва с пълни сили. Не си правете никакви илюзии. Намираме се в Трета световна война. Правят са някакви... Чувам някакви приказки за споразумение евентуално след няколко месеца, може би към есента, някакви такива информации получавам. Не знам доколко е сигурно. Естествено, дано да приключи конфликт, колкото са може по-бързо, да престанат да умират хора, естествено. Като нормален човек се моля за това, но не знам доколко ще се окажат верни и не тая така някакви особени надежди с оглед на всичко, какво се случва. Защото целта тия хора, Здравейте, приятели! За да стигнат до война с Русия, явно са решили да стигнат до края, не знам. За да се решат на такова действие след Втората световна война, на такъв сакрален грях, геополитически грях, като това да атакуваш Русия. В исторически план не е провървяло никога това добре. Нито за едната, нито за другата страна. И е абсолютно излишно. И не искам да бъда ползван аз като българин за пушено месо. Нито други българи и източноевропейци за пушено месо. Затова трябва да се осъзнаем за какво става въпрос. Че просто наползват и гледат на нас като пушено месо. Нищо друго. И тия буклуци, тагаревци, магаревци, не ги ли спрем, те ще
извършат какви ли не провокации. Гответе се за провокации в идващите дни и в скоро време за брутални провокации и операции фалшиви флагове. Те вече почнаха събаряне на паметници. В Черно море искат бази да правят военноморски. Какво ли не. Забраняване на възраждане на партии, убийства посред бял ден, нарочване на българи за руски шпиони от някакви такива, буквално британски шпиони. Брутални. Значи погледнете безумието на тази история с българските шпиони в Великобритания. Някакъв гнусен британски шпионин Христо Грозев, буквално даже няма да му показвам гнусната физиономия, доносническа, наклепал някакви българи с цел да произведат някаква история, някаква хибридка. И по този начин да демонизират всички българи, които така не са евроатлантически окултисти, русофоби, които не искат война с Русия, да ги обявят едва ли не като да им сложат клеймото, че нещо са руски шпиони. Ако не искаш да умреш във война срещу Русия, ти си руски шпионин. Да, има логика, перфектна евроатлантическа логика. Това е пръчката, с която ще бият опозицията. Точно като нацистска Германия с външни врагове, с външни плашилища. То олигофрен. То буклук и предател Петков, вместо да лежи и да търка вече наровете в затвора за държавна измяна, призната, не само, че не е в затвора, ми даже наглеца, охрана си поиска, охрана, защото се страхува от заплахи. Спешни промени в службите, нали, иска да извършват чистка, те си го признаха това в записите, но една от задачите им пълна чистка на службите, да ги окупират с американски агенти, шпиони, марионетки и буквално тия служби вече да ги използват като репресивни апарати срещу българите, срещу дисиденти, срещу всеки инакомислещ, срещу всеки, който не е бавно развиващ на друсан помярски олигофрен, като тия предатели харвардски. За това става въпрос. И вместо да е в затвора, това е безумното, което не мога да повярвам, което се случва в България. Вместо да са в затвора, да ми търка народите, те охрана му сложили. Още се разхожда на свобода и че охрана даже на държавна пара. Пълна гавра българ. Това е. Това е пълен позор. Признато държавно предателство. Най-голямото, най-гнусното и страшно престъпление, което може да извърши човек. Да си предаде държавата. Целия си народ. Ето буклук помярен го направи. И въпреки това няма никакви последствия. Няма самосизирване на прокуратурата. Но иначе за мемета, за карикатурки, за коментари, за възраждане, за какви ли не глупости, лъжи, извадени от контекста, тогава се самосизирват. Изведнъж се самосизирват. Но затова има вече подадени сигнали, тя е сезирана на прокуратурата, за това няма, защото тя е окупирана. Мен е ясно, че са инфилтрирали посолството, всичките са на хранилка на посолството. Държанки. Гнус пълна. И ми излиза сега спешно да имало показни убийства. Поискал си точно предишния ден си поискал охрана и убиват Алексей Петров. Много съмнително. Нито е примерно чужди служби да откривали в Обединеното кралство, докато ние научаваме. Мама ти изрод, не мога да му гледам носта физионата. Затова става въпрос. На път сме да изядем, да вкарат в поредната катастрофа. Нещата са супер сериозни, супер критични. Хората просто, много хора не осъзнават какво ни са пече на задни. Нещата, ситуацията е критична и трагична. Фашизма се върна в Европа в 21 век с пълна сила. Не знам какво да ви кажа после. Това е пълен потрес. Не мога да повярвам какво се случва. Не са ли дигнем, не ги ли спрем тия буклуци, да бутат паметници, да ни променят историята, флаговите, езика ще напроменят, ще направят вече официално американски щат, американска база. Връщате се към времената на поръчкови убийства. Да, американското посолство може да се трепе така по цял ден, посред бял ден, който се иска. Това е точно за сплашване. Почват се първо от всички там олигарси, големци, да знаят другите. Да се стряскат и да си опичат такъв. Защото Чичо сам, Кенет Мъртън, отпуснал. Това е от мен за днеска. Николай Ангелов от Пловдив. Бъдете живи и здрави, съпротивляйте се. Трябва да се дигаме на бунти на война срещу тях. Друг избор за оцеляване нямаме. Това от мен. До всичко, до нови срещи.